квадратни уравнения. И квадратни уравнения още от 8 клас можете да почнете да решавате. Във вашия учебник тук, още на страница 39, задача 5, имате такова би квадратно уравнение, уравнението 10 хикс на четвърта, извинявайте се, не е то. Нещо. Страница 6 задача е не 5, а 6. И страницата е 40, задачата е 6, уравнението е хикс на четвърта минус 5 хикс на втора плюс 4. Да. Показвам. Това е уравнение. Хикс на четвърта може да го запишете като хикс на втора цялото на втора. И тогава задачата става хикс на втора цялото на втора. Показвах ли на вас? Да, плюс 4 е равно на 0. И вече полагаме хикс на втора равно някаква буква. Y на втора минус 5y плюс 4 равно 0. А-то ни е 1, Б е минус 5, С е 4. Дискриминанта минус 5 на втора минус 4 по 1 по 4, 25 минус 16 равно 5. Върху 2 по 1. Едно интересна работа. Правя ви за вас, който имате проблем. Нека да попиша, малко ще кажа. 5 плюс минус 3 върху 2 и от тук 2 стойности. Y1 е равно на 5 минус 3 върху 2, 2 втори е равно на 1 и Y2 е равно на 5 плюс 3 върху 2, 4. И сега, след като намерите, се връщате при полагането. Там, къде сте полагали. Като правилно беше оговорката, че това, което повдигаме на втора, трябва повдигането на втора, винаги не е отрицателно. Y трябва да не е отрицателно и е решение. Тоест тук ще има решение. Като се върна, казвам, хикс на втора е равно на 1 или хикс на втора е равно на 4. Припомням, когато имаме уравнение от вида хикс на втора е равно на нещо си, неговите решения били хикс е равно на плюс минус втори корен от нещото. Или в случай ще бъде хикс равно на плюс минус втори корен от 1 или хикс равно на плюс минус втори корен от 4. Отговор на задачата хикс е равно 1, хикс 2 е равно минус 1, хикс 3 2, хикс 4 е равно минус 2. Корен. Това са лесни задачи. Не може да става да имате проблем. Такива подобни примери имате 7, 8 и 9. Хайде.